Безупойка, режещо, сурово заглавие за поетична книга. Към кого се отнася авторът Безупойка? Най-вероятно към самия себе си. Да, тази идея за заглавието на книгата датира от няколко години. Идеята е не само да звучи като призив, да възприемаме реалността отвъд упойващите клишета, отвъд целият този медиан и политически цирк, който замайва сетивата ни, но да възприемаме реалността със собствените си инстинкти, със собствените си сетива. В едно от стихотворенията казвам, че за мен съвестта е като орган, за който трябва да се грижим. Това е в междуредието, разбира се. Както човешкото тяло има различни органи, така и човек трябва да чувства и да възприема и да се грижи за съвестта си като орган и този орган да бъде опазван. Тази нишка се прокрадва в няколко стихотворенията. Част от тях са по-социално насочени, други са по-интимни. Повечето от тях са кратки. Това означава ли, че в междуредията, за които говорите, се натрупа повече смисъл, когато фразите и думите са по-малко? Да, възприемам писането като емоционален отпечатък, като нещо мимолетно, като вид, както когато наблюдаваме облаците, режещите се облаци, които само за миг променят своята форма, така възприемам и писането. Редакторът на книгата Елин Рахнев има голям принос към концепцията и към цялостното излъчване на този словесен пейзаж, защото той ми даде така напътствие и ми отправил известни критики, че винаги аз се подсигурявам с определени финали на стихотворението, като че ли искам да намеря на всяка цена опорна точка, да не се разпадне стихотворението. Благодарение на него успях дори да фрагментирам някои от стихотворенията. Оказа се, че в едно стихотворение се съдържат няколко. Така дадох живот на няколко произведения и то само от едно. Той има принос към тези кратки фрагменти. Повечето стихотворения нямат заглавия. В последния момент реших да отнема бъбривостта на заглавия. Бъбривост, да, защото много натежават. Предпочетох директно да влязат така в полезрението на читателя. Има и нещо друго, което се усеща, когато човек прочете книгата ви. Има в нея едно тихо противостояние на културата, на голямата литература срещу ефтинията, срещу ерзаците, срещу фасадния блясък. Правилно ли съм го усетил? Да, точно така и търсенето на корицата е така умишлено е подбрано. Образът на автора да е пропукан, да бъде вграден в една почти опожарена картина, която е част от мен, част от моя вътрешен свят. Повечето автори, когато затворят книгата, когато я държат вече в ръце, се отчуждават по някакъв начин от стиховете си. Така ли е при вас или някои продължават без упойка да ви следват? Втората ми книга вече е факт. Честно казано, сега се чувствам по-спокоен. В едно от стихотворенията казвам, че ние следоотделяме. Тоест всеки от нас оставя някаква следа от себе си. Въпросът е каква е тази следа, дали е емоционална, дали е някаква мимикрия или е така една предизвикана искреност. И това е целя, да предизвикам искреност у читателя.